Здравейте на всички, аз съм Иво и добре дошли в днешния епизод на Solar Smash. Преди видеото да е започнал, искам да кажа, че това видео е спонсорирано от Караконджо. Може да откриете техния сайт в описанието и ако искате да си купите караконджоли и други мега яки продукти, го направете още сега. Също дайте палец нагоре на това видео и се абонирайте за канала ми задължително с камбанката. Защо с камбанката? Всички знаят, но е време да повторя, за да получавате известия, когато кача ново видео. Сега, нека да започваме. Така, сега ще се опитаме нещо... Чайте какво? Сега ще се опитаме нещо много интересно. Ще вземеме и ще се опитаме да видим с леден лазер. Да видим как е населението. Нека почнем, понеже... Добре, това е Африка тук долу. Това е Африка. Ето тук е... Добре, искам да видим, ако почнем да унищожаваме Северна Америка. Искам да гледате долу населението и аз ще го гледам заедно с вас. Пускаме едно лазерче. Някъде надолу и... Добре, вече не се получи. Тук ще умряха 1 милиард души. Добре, нека направим... Ще направим просто една точка. Добре. Добре, вижте как стават с 100 милиона отгоре. Тоест ние го вледаняваме. Добре, тук. Нека видим Южна Америка. Добре, тук не бяха чак толкова... Хора, вижте океана. Хора, вижте планетата, понеже е на fast motion. Уау! Добре, за сега не е умряло много население, което означава, че повече население мисля, че имаш в Северна Америка, отколкото в Южна. В Южна почти нямаш никакво население, както видяхте по схемата. Малко не мога контролирам играта. И естествено дойдохме до нашата страхотна Европа и до Азия тук. Ха, я вижте как изведнъж един лазер умряха, защото сега отиваме към Китай, by the way, я да видим тук. О, вижте тук към Китай направо населението, тотално измера. Тотално измера населението. я вижте тук, в Европа. То ние тук само 1 милиард живеем, ето вижте. Бам, бам. Бам, бам. Така. Къде още има хора? Човек, някъде по островите ли са те? Искам да се опитаме следения лазер да ги унищожим. Ето тук е сигурно по това. Ето тук. Да, добре, тук са. Сега с един лазер направо... Чакай, дай. Дай направо пуснем едно ето коса. Добре, вече официално 0 милиона население, просто 0 население. Ето така малко разбиваме. Ще направим една дупка в планетата. По ето този начин. Стана ли дупката? Да, стана дупката. Искам да видя дали ще опитам да направя като вътре ще я пробиваме ето по този начин и трябва да остане само отвънка обвивката. Ще може ли да стане такова нещо въобще като цяло? Ето по този начин сега ще се опитаме да унищожиме всичко по планетата. Ето така. Пускаме малко. До някъде успяхме да оставиме само обивката, т.е. това земната кора ли се падаше, не мога да сетя точно, или черупка, или както се казва, мисля, че земната кора се казваше това отвънка. Мисля, че успяхме да оставим само него. Естествено, има някакви части от ядрото и от магмата, или ето тук, които естествено мисля, че могат да се унищожат, но така. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, задължително с камбанката, за да стигнем по-бързо 230 абоната, защото сме много близо. Също така, може да си купите нещо от сайта на Караконджо, линка е в описанието и така ще подкрепите мен и канала ми. Бях Иво и ви чакам в следващото видео.